чуваш ли пеят слънчета и деца с мрак белоград? През лесове и полета, с къркост на празника свят, двойно по-хубав от песен и по-вълшебен от сън. Сякаш е този чудесен празничен коледен звън. Коледното тържество, коледни искри. Но къде съм попаднала? Кой е този град? Кой е този град? Вие откъде сте? От Враца сте. О, Враца е един прекрасен град. Толкова магнетичен и неузнаван. Готов да посрещне Коледа и Нова година. Много дружелюбни хора срещна по пътя си. Но тук, в тази зала, виждам най-щастливите деца на Враца. Най-добрите родители. И аз ги чувствам, макар и в тъмното, защото усещам вашите чувства и емоции, всички ваши пожелания с наближаващите коледни и новогодишни празници. Бъдете здрави и горди врачани. А сега, деца, не е ли време да повикаме дядо Коледа? Ще ли извикаме ли дядо Коледа? Добре. Обаче, преди да го извикаме, трябва да предизвикаме зимната буря, която да доведе дядо Коледа при нас. Искате ли заедно да го направим? Ще повтаряте след мен. Започваме. Тихо стъпваме по есенните листа, които вятъра гони, за да доведе зимата. Започва да рули тих снежец. Усилва се. Усилваме си трупани по врачанските покриви. А сега с кърчета да предизвикваме бурята и заедно ще извикаме добре дошъл дядо Коледа. Хоу, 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 хоу! Здравейте, скъпи деца! Уважаеми родители! Стар съм като третият град Враца. Нося младия дух в себе си, както този град вечно е млад, с вашите усмивки и мечти. Пазете го, обичайте го, показвайте го на всички, заслужава си. Зная, че очаквате от мен много подаръци. Всички получихте от моите сътрудници картички. Това е най-ценният подарък, която ще поздравите хората, които обичате, или на тези, които сте благодарни, или тези, които са ваши приятели. Коледната картичка от векове носи коледния дух и предава топли чувства между хората. Нищо не може да замени коледната картичка и не бива да я замества. Нито интернет, нито модерните телефони. Всяка картичка е изработена от децата от Дневен център Зорница Враца. А това я прави безценна. На най-подготвените от вас ще раздам и други подаръци. Гответе се да ги заслужите. Дядо Коледа е символ на надеждата и доброто, но какъв ще бъде нашия празник и дали ще бъде цветен и празничен, ако ги нямат моите помощници и снежинките? Нали така? Аплодирайте! Снежинките от детска градина Европейчика и техният танц на снежинки. Really care for music, do ya?
Около Витвен се родил Исус Христос. На бъдни вечер се събира цялото семейство. Трапезата, която се подготвя от стопанката на къщата, е от определен брой ястия. Колко трябва да се кате? Кой ще каже първи? Хайде ти! Колко трябва да се хайде ти? Чекни или не чекни? Не чекни. 7, 9 или 11. На 25 декември празнуваме Рождество Христово. В нашите домове влизат едни специални гости. Те пеят песни и пожелават на стопаните здраве и благоденствие. Как се наричат тези гости? Коледарите! Моля, посрещнете танца на коледарите и коледарите на детски танцов състав Радост към Център за работа с деца.
детски танцов състав Радост и техните коледари нарекоха наистина за здраве и благоденствие. А вие, мили деца, обичате ли гатанките? Да! Добре, аз ще ви питам, вие ще отговаряте. Щом чуете гатанката, подавате знак, отговаряте и получавате от Дяви Коледа подаръци! Моите прекрасни асистентки ще ви връчат подаръци. Започваме. Готови ли сте? Да! Бяла му е брадата, бяла му е косата, червено се облича, децата най-обича! Хайде ти червената буза! Дядо Коледа, точно така. Следващата гатанка. Стройна хубавица, расте в горица, вкъщи грей за смяна, с коледна премяна. Хайде ти! Снежана. С коледна премяна. Елхата, ето това момиченце с лилавата блузка позна. И сега, да видим дали ще познаете следващата гатанка. Бели прашинки от небето капят, но ако е топло, бързо се разтапят. Ето там на последния ред има едно момиченце с зелена блузка, първо вдигна ръка. Кажи. Снежинките, точно така. Получаваш от Дядо Коледа подарък. А вие слушайте внимателно. Стои изправен на снега, морковче му е носа. Топка сняг са му краката, тенджерка му е главата. Ето тук момчетата с жълтата блузка. Снежния човек. Готови ли сте? Слушате ли? Завивам с черка бяла, земята погрознява. Сковавам аз реките и помрачавам дните. Но пак съм ви любима, наричате ме... Ето тук момиченцето. Зима. И последната гатанка. Много откарате деца. Браво, много книжки сте чели тази година. Настряха плаче бяло юначе. Че ми го вече слънце напече. Ти знаеш много. Кажи кое е. Това юначе, що сълзи лее? Що иде зиме тук от небето и си отива пролет в морето. Стопче! Искате ли да го чуете пак? Да. Настряха плаче бяло юначе. Че мегове, че слънце напече. Ти знаеш много. Кажи кое е. Това юначе, що сълзи лее? Той иде зиме тук от небето и си отива на пролет в морето. Ето момиченцето, една снежинка знае, защото точно така снега. Благодаря ви много, много неща знаете, деца. Коледа, молитва за надеждата, добротата и любовта между хората. Този вълшебен семейен празник ще представят с песните си малка коледна нощ и честита Коледа, детска вокална група Детелинка от Център за работа с деца. Thank you.
След тия два пъти. Със звук. Така ли? Честита и Светла Коледа, бяла и Свята Коледа, весел и светъл празник за всеки от нас. Честита и Светла Коледа, бяла и Свята Коледа, весел и светъл празник за всеки от нас. На Коледа пак с чисти очи ще пеем на всички, че Бог се роди. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. За детска вокална група Детелинка от Център за работа с деца. Скъпи деца, сега ни предстои една вълнуваща среща за вашите любими герои от обичани приказки и произведения. На екрана ще видите картинки и трябва да познаете заглавията на приказките или произведенията, които виждате на екрана. Започваме! Готови ли сте за тази забавна задача? И така, започваме с първата приказка. Дядо Коледа, ти знаеш ли кой е тази приказка? Знаете ли, деца, кой свири на едно магаре и разказва всякакви смешки и хитрини? Подава ти знак с ръка и ти тук заповядай. Точно така, това е приказката за Хитър Петър. Гледаме следващата картинка. Хайде, тук ти първи отговори. Как се казва приказката? Ти чел ли си тази приказка? Можеш ли да четеш? Можеш да четеш. Добре, значи специална награда, награда на най-малкият ни четяш гост днес. Да видим следващата картинка. За едно. Тук някой не чух първо отговор. Ти първо, да. Златното момиче. Много хубави приказки са, нали? Продължаваме на там. И за една. Няма тази принцеса, ви познавате ли? Говори принцесата. Силно покажи. Кото зърнало, точно така. Продължаваме на това. Коя е тази? Ето да видим сега. Кой да говори първи? Ето тук ученицата с зелената муза. Силно покажи. Коя е приказката? Силно, силно! Жанка и седемте джеда, точно така. Получавате подаръци. Я да видим следващата картинка, от коя приказка е. Браво, деца, деца на добрата много четат и много знаят. Ето ти момчетите за синята пуска на четвъртия ред. Силно! Хензел и Гретел. А да видим следващото произведение. За едно птиче, ясновиче, което
си било стоплено от... Там пред последния ред едно момченко с черното виждам. Силно кажи! Майчина сълза! Майчина сълза! А вашата любима приказка е следващата, я да видиш дали ще я познаете. Получавате награда от нашите асистентки. Следващата картинка. Виждаш ли тя доволна за нещо на тази картинка? Три юнаци. Три юнаци. Ето това момиченце тук знае. Кажи бързо. Кажи силно. Тримата братя. И златната ябълка, точно така. Следващата е ваша любима приказка, всички я знаете. Всички я знаете. Аз ви виждам всичките приписки, ако говорим за всички подаръци. Я да видим сега, кой първи, тя да боли да кажи, кой първи каза за червената шапчица. Снежинките първи казаха червената шапчица. Ето, тук има един много хубави снежинки. Ето, обичинците казват червената шапчица. Хайде сега да видим предпоследната приказка. Браво на децата, много чудесно. Хайде, дядо Боли, да пиши ми кой да дадем сега на градата. Ето, тук има голямо обичинце, което се просява от третия ред. Я да не чуя. Петеляшка, точно така. И сега погледнете внимателно за това прекрасно произведение. Четири стоялки принц! Добре, ето това момиче с тази розовата буза първо вдигна ръка. Моля моите асистентки да му дадат подаръци. Благодаря ви, мили деца, справихте се страхотно. Радвам се, че четете много, това е умение, което ще развивате цял живот. А сега посрещнете на сцената актьорите от театрална група ТЕМ, които за вас ще представят отказ от малкия принц.
хората нямат вече време да разбират нищо. Те купуват от търговците готови неща, но тъй като няма вече никакви търговци на приятели, хората нямат вече приятели. Ти искаш ли имаш приятел? Да, опитоми ме. Трябва да бъдеш търпелив и да не казваш нищо. Езикът е избор на недоразумение. Ще бъде добре, да идваш по едно време. Един час преди това, аз ще започна да се чувствам щастлива. И като дойде часът на твоето идване, аз ще се вълнувам и безпокоя. Защото, ако дойдеш в различно време, аз никога не ще зная кога да си приготвя сърцето. Необходими са обреди. Какво е обред? Това е това, което прави един ден различен от другите дни. И един час различен от другите часове. Аз трябва да вървя, ако ще плача, но аз не ти желая никакво зло и поиска да те опитомя. Разбира се. Но ще плачеш. Разбира се. Тогава ти не спечелиш нищо. Печеля. Бога. Бога. Ще ти говоря една тайна. Тя е много проста. Най-хубаво се вижда с сърцето. Най-същественото е невидимо за очите. Най-същественото е невидимо за очите. Твоята роза е ценна. Може времето, което се добил с нея. Твоята роза ми е ценна заради същото време. Хората са забравили тази истина. Но ти не трябва да забравиш. Ти ставаш отговорен за винаги за всички, което си отговорил. Ти си отговорен за твоята роза. Аз съм отговорен за твоята роза. Право на малките деца и на малките актьори. Вашето представление е част от моите подаръци за вас, за децата на Враца. Но не само аз раздавам на тези, които се трудят и четат. Не само аз раздавам подаръци. Затова заедно с мен тук е министърът на регионалното развитие и благоустройството, инженер Петя Аврамова, която за поредна година, която за поредна година насърчава четенето на книги от деца и награждава най-добрите читатели чрез кампанията «Книгата Мой приятел». Моля, заповядайте. Здравей, дядо Коледа! Здравей, Снежанки! Здравейте, скъпи четящи деца на Враца! Здравейте, родители, които поощрявате вашите деца да четат! В днешният век на технологии, в днешния век на мобилни комуникации, всички деца вече ползват интернет и ползват мобилни телефони, за да комуникират помежду си и да се снабдяват с информация. Но именно в това изобилие от средства за информация можем да разберем стойността, истинската стойност на хубавата книга. Преди малко децата показаха, че четат, познават приказните герои. В духа на Коледа искам да напомня, че книгата може да бъде и един хубав подарък, интелигентен събеседник, мъдър съветник, стига да искаме и да научим съветите от книгите. Тя е най-добрият ни приятел в света на знанието, в света на културата. Радващ е факта, че за поредна година децата на Враца показаха, че четат много и има все повече участници в тази станала вече традиционна инициатива «Книгата Мой приятел», която провеждаме съвместно с Регионална библиотека Христо Ботев Враца, с екипа на библиотеката, които ви дават възможност и ви съветват да изберете най-добрите книги, да намерите любимите произведения. Тази година ми е особено приятно да поканя тук до мен госпожа Силвия Врачовска, директор на библиотеката. Тъй като заедно провеждаме тази инициатива и заедно определяме най-четящите деца на Враца. Изключително ми е приятно, че сме отново заедно.
регионална библиотека има мисия да насърчава четенето, да превръща срещата с книгите в едно незабравимо преживяване за всички вас, деца, за всички родители. През последните години провеждаме редица инициативи в тази посока. Една от най-приятните за нашите най-верни читатели е конкурсът книгата «Мой приятел», който се организира за четвърта поредна година от министърът на регионалното развитие и благоустройството, госпожа Петя Аврамова. Госпожа Аврамова, от името на целия екип на регионална библиотека и от името на нашите изключително активни читатели, ви благодаря, че за поредна година ги поощрявате, подкрепяте ни и сте наш смислен в това, което правим. Имаме една малка изненада за вас. Благодаря на госпожа Врачевска и на целия екип на регионална библиотека Христо Ботев. Всъщност те подариха колаж от снимки от предишни издания на този конкурс, книгата «Мой приятел». Много благодаря, много мил спомен е този колаж от снимки. Благодаря. И вероятно за поредна година ви е било изключително трудно да определите победителите в отделните категории. Щастлива съм, че децата обичат да четат книги. И днес ще връчим наградите на най-любознателните от тях. Конкурсът е в три възрастови групи. Първа възрастова група е от 7 до 10 години. Като първо място с прочетени 10 книги е Теодора Калинова Христова. 30 книги. Тя е на 10 години, е прочела цели 30 книги. Дядо Коледа ще ни асистира. На 9 години прочела 17 книги през лято. При мен да дойдат всички наградени. Елате при мен. Ето Даниелов Няко на 8 години прочел цели 16 книги. До 14 години. Първо място Изабела Калоянова Байчева. 13 години, прочетени през лятото 25 книги от регионална библиотека Христо Ботев. Оксана Николаева Димитрова, 12 години, прочела 19 книги в разлято.
Татяна Цветомирова Маркова, 13 години, прочела цели 17 години. Възрастова група, най-големите от 15 до 19 години. Първо място за Гергана Ангелова Комова на 17 години, включава през лятото 59 мили от групата. Комицка, 18 години, с прочетени 39 книги. Георгиева Гълъбова, 16 години, прочела 36 книги в библиотека. Благодаря на младите читатели на Враца, благодаря на екипа на Регионална библиотека Христо Ботев Враца за активното участие в поредната инициатива. Аз вярвам, че и във бъдеще четенето, любовта към книгите и знанието ще бъдат неизменна част от живота ви, скъпи деца на Враца. И преди да продължим нашият коледен празник, нека наградим и автора на най-добрата илюстрация от любимата детска приказка. Това е 9-годишният Майкъл. Майкъл го няма, но това е майката на майка, така че да издадем. А това е госпожа Борисова. Искам да благодаря за тази награда. Майкъл го няма в момента, но той посещава школата по рисуване към младежки дом Враца. И за всички деца в школата беше изключително приятно да работим по темата илюстрация към любима детска книжка. Благодаря за жеста. И накрая избрах за вас един подарък, който съм сигурна, че ще насърчава четенето, не само библиотеката, а на специално място, където може да поседнете на открито с любима книга. Аз ще помоля дядо Коледа да ми помогне с разопаковането на подаръка. Това е подарък за всички деца на Враца, който ще бъде монтиран. И това е подарък и към Регионална библиотека Христо Ботев. Очакваме от тях да посочат място, на което да монтираме този подарък. Посочете мястото, на което да монтираме тази пейка книга и тя да стане любимо място на децата на Враца за четене. Хайде децата да дойдат да се снимат всички победители, да се станат, заповядайте, пейка.
Всички след нас снимка. Елате малко на сам, за да можем да се хванем на всичките. Ето, с вашата награда. И аз съм тук. Аплодисменти още веднъж за победителите. За начинай Петра Дамева, за регионална библиотека и за прекрасния подарък. Скъпи приятели, аз искам да отправя специални благодарности към организаторите на това мило тържество, предколедно тържество. Това е екипът на ГЕРБ Враца и ръководителя на ГЕРБ Враца, госпожа Малина Николова, която бих искала да поканя тук на сцената. Госпожо Николова, благодаря ви за усилията, които полагате Враца да има дух. Благодаря ви за това тържество. Здравейте, скъпи деца на Враца! Много сме щастливи днес заедно с вас да празнуваме. Въпреки времето, което отвън, тези, които от вас днес са в тази зала, смятам, че се радват и са щастливи с това, да получат нашия най-съкровен подарък, който и дядо Коледа представи, коледната картичка, която вие може да понесете на любимите си хора. С това, заедно с инициативата на инженер Петя Аврамова, министър на регионалното развитие и благоустройството, искаме да възпитаваме в българското семейство и във всички деца онези ценности, които през последните години забравяме. А празниците са прекрасен повод за това. Аз ви пожелавам от сърце никога усмивките да не слизат от вашите лица, да сте много здрави и всичко, което правите, да е изпълнено със щастие и радост. Защото без щастие нашия живот изглежда скучен. Весели коледни и новогодишни празници на всички врачански семейства и до година отново ще бъдете с нас. На вечерието на Коледа, нека във всеки български дом да има светлина и новата година да е по-добра, по-здрава и по-успешна за всички нас. До нова среща! Аплодисменти за министър Аврамова, за госпожа Николова. А ние продължаваме с вас с нещо традиционно. Всяко българско празненство следва традициите на народа, а традицията да се веселим е най-силно се изразява в българското хоро. То ни зарежда с много енергия и настроение. Моля, посрещнете детски танцов състав при Център за работа с деца и техния танц Билка.